Тя не се налагаше. Тихо. Никакви хиляди тук. Ще мина. След този мил жест. Офицер на Д8. Така, вие виждате този твърде агресивен костюм на черният офицер. В общи линии, ако нещо му се случи да падне отгоре, винаги би се нанизало на тези шишове. Разбира се, тази богата цветност, черно-бяла, също издава доста вкус. Виждате, че е употребена стара дамска чанта за шапка. Всеки може да си направи такава, но точно с такива рога. Има си своите недостатъци. Bang bang, my baby shot me down. Брас, от нищо нещо. А ти какво можеш? Унищожи. Виждате един бял офицер, турист. Сигурно за това имам такъв белек. Тя има зъби за всякакъв случай тази пушка. Абсолютно. Внимателно си. Видявам шах. И може би е мата. Не ви чувам! Не ви чувам!